Има хора, които влизат в живота ни и го променят завинаги. За мен този човек си ти. Не си просто моята малка сестра, ти си моето спокойно място, моята усмивка и най-ценният подарък, който животът ми е дал. Обещавам ти, че винаги ще бъда до теб в хубавите дни, в трудните моменти, във всяка твоя мечта. Пожелавам ти никога да не губиш светлината, а в очите си винаги да вярваш в себе си, защото заслужаваш